Това е пребитото от бой момиче в пловдивският квартал Кючук, Париж. Тя се казва Мария и след зверски побой е с амнезия. А това е Деница, която преби Мария пред очите на други момичета, а трета снима с телефона си. Побоя става заради поредния мъжкар, който разказал пред разследващите, че всичко станало заради това, че той имал връзка с двете момичета, жертвата и биячката Деница. Видимо от кадрите, които News 24 София излъчи, днес става ясно, че всички са пубертетки. И двете момичета и всички други, които стоят и гледат побоя над жертвата Мария, нямат навършени 18 години. По информация на хора, които са били свидетели на публичното унижение над Мария, побоят е станал близо до районната администрация в квартала. От видеото, което News 24 София получи, се вижда как Деница напада Мария с силни ритници. Удря я в областта на главата и гръбнака, а накрая я удря с крак в главата, докато Мария плаче и лежи на земята, а всички други се смеят и гледат. Секунди по-късно се чува как жена крещи: не виждаш ли, че тук има малки деца? След това биячката Деница изчезва от кадър, а жертвата Мария вече унизена и снимана продължава да лежи безпомощно на земята. Кадри от инцидента показват още, че останалите момичета и момчета са наблюдавали побоя без да се намесят. Никой не взима отношение и не оказва помощ на жертвата, нито пък укротяват побойничката. Не стана ясно, че момичетата са възпитанички на пловдивски училища. Полицията и прокуратурата се самосезираха по случая. Служители на реда от Първо районно управление започват проверка. Срокът за приключване на проверката е едномесечен. News 24 София научи от свои източници в МВР, че биячката Деница няма криминални регистрации в полицията. Жертвата Мария също не е позната на органите на реда до сега. Хора, които познават биячката Деница, разказват пред камерата на News 24 София, че тя редовно е била агресивна към момичетата, които видимо са по-малки от нея. Правила се на лидерка с момичетата от квартала. Биячката редовно качва и клипове в социалната мрежа TikTok с кавъри и как играе чалга кючеци. Денито, която бие наред, няма голяма аудитория, която да я гледа в TikTok. Но за сметка на това виждаме, че видимо е тройно по-дебела от жертвата си Мария, която е хиляди пъти по-слаба от нея. Жертвата Мария не е агресивна личност, но според информация, която News 24 София получи от общи приятели на двете момичета, тя се е познавала с биячката си Деница и не за първи път са се виждали, но не се е стигало до сега до агресия нито към едната, нито към другата до днес. До днес, когато виждаме, че Мария е пребита от Деница пред очите на другите. News 24 София следи случая.